Ти заслужаваш подкрепа. И аз днес се включвам с божествено послание за теб. Аз съм Диана от Диатherapy и остани до край, защото нося важно послание за теб. Знам, че много си била наранявана и разочарована и че има моменти, в които чувстваш отчаяние и си много тъжна или пък много раздразнена, много гневна, много ядосана. И затова днес съм тук, за да ти кажа, че ти заслужаваш подкрепа и че това, което е нужно, е просто да я поискаш, да я потърсиш и още по-важно да я приемеш. Днес се включвам, за да те поканя да отвориш отново твоето сърце за любовта, за подкрепата, за свързването. Защото Бог наистина те обича и твоите духовни водачи и ангели са винаги с теб. Но когато преживяваш нараняване след нараняване и се свързваш в токсични връзки с хората около теб, то в теб се задвижват травмите ти. От отхвърляне, от изоставяне, от предателство, от унижение, от несправедливост. И когато се задвижат тези травми, ти всъщност се отдалечаваш и забравяш твоята божествена същност, това, че ти си ангелско създание и дете на Бог и дете на любовта. И аз днес се включвам, за да ти го припомня. Защото просто е нужно в момента да се настроиш на вълната на любовта. Да я почувстваш, за да може чудесата да започнат да се разкриват за теб. И също така, това, което е важно, е да освободиш всички тези връзки, които са токсични за теб, и да навлезеш по-дълбоко в лечение на травмите си, за да се свързваш по-добре с твоето вътрешно дете, с твоята вътрешна жена и с твоя вътрешен мъж и да почувстваш своята цялост отново. Своята цялост като божествено и земно създание. Ако искаш и усещаш, че аз мога да бъда водач за теб в този път, до 18 май отварям за последен път дълбоко терапевтична програма, 3-месечна, за лечение на травмите, за лечение на вътрешното дете, за ново свързване през любовта и подкрепата вътре в теб, чрез терапията с мен. И повече информация ще оставя в описанието на профила ми, като информация и анкетна карта, която е за заявяване, за записване, защото там можеш да прочетеш малко повече за програмите ми. Но по-важното е дали ме усещаш, защото за мен е, когато избереш някой да те води по духовното ти личностно израстване и лечение дълбоко вътрешно, е просто нужно на първо място да го усетиш този човек и да избереш
за себе си, че това е правилното време. Аз вярвам, че мога да ти помогна, тъй като съм помогнала на десетки мои клиенти, основно с жени съм работила, но и с деца и мъже, за да постигнат своята дълбока трансформация и тръгнат по пътя на душата. Душата ти те зове и сърцето ти те зове. Благодаря ти, че остана до край. Ако ти резонира това видео и моя канал, можеш да го харесаш и да ме последваш. Чао и до нови срещи. Обичам те!